Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Полюси на телевизия Дартс. Гост в нашето студио сега е адвокат Александър Мановски. Здравейте! Здравейте! Ще си говорим днес за институцията, ако може така да се нарече, омбудсман. Институция, да. Да. Откъде да започнем? Какво представлява омбудсманът? Значи, омбудсманът е една сравнително нова такава институция, в смисъл сега след демократичните промени, въпреки че вече 30 години е от така наречения 10 ноември, но последните години така се разработи като институция, в смисъл тя е на национално ниво, на общинско. Има и европейския омбудсман, откакто сме членове на Европейския съюз, всеки един гражданин, но не всеки за по всекакъв повод може да сезира и европейския омбудсман. Най-близко до нас като хора от Благоевград, това е общинския омбудсман. Омбудсмана е примерно вече имаме избран нов общински съвет. Сега би трябвало да се избере нов омбудсман, защото когато изтече мандата на общинския съвет, който е избран преди 4 години, тогава изтича мандата и на избрания омбудсман. Всъщност той се назначава от общинския съвет. Общинския съвет, съвет го избира и то с едно много сериозно большинство. Точната цифра е 27.33, но обикновено 28 гласа са необходими, за да се избере един омбудсман. Това на практика е повече, отколкото председател на общинския съвет. Значи това гарантира, че ще се избере наистина една личност, която би трябвало да помага на заинтересованите граждани на общината. Омбудсман обикновено се сезира за това, когато дадена институция, която е на територията на общината, не си е свършила работа според нас. Примерно, вие искате да искали сте съдействие от кмет, от примерно ВИК, от други държавни институции. Те не са ви обърнали достатъчно внимание. Или пък не сте доволни, а не искате да влизате в съда, защото съда е свързан с повече разходи. Задължително винаги трябва да има адвокат. Плащат се държавна такса или пък назначават се разни експертизи. И много хора така свикнаха да използват институцията на омбудсмана, който да го сезират. Има типови молби, които са във всяка една такава институция. Обикновено омбудсмана се подпомага от един или двама човека, които са на щат към общината, в случай община Благоевград, които... Добре, реално погледнато, как може да помогне омбудсмана? Обществения посредник, да го наречем, нали? И той има ли някакви юридически правомощия, така се каже, защото много от казусите са свързани с... Той преди всичко и задължително трябва да е юрист, нали? Задължително, да. Защото трябва да се да познава много от законите. Не всичко може да познава, разбира се, но пък винаги може да влезе в интернет или да си извади даден закон или кодекс, от който да се смисъл, от който да се черпи информация. Той не може да отменя каквото и да е решение, примерно на строителния отдел на общината или нещо на общината или съдебно решение, защото някои хора мислят, че той ще отмени съдебно решение, но той може с своята така наречена власт, която му е дадена, той може да сезира институцията, той може да съдейства смисъл с факти и обстоятелства да покаже, че наистина има някаква грешка, защото много често се случват такива. Къде от некомпетентност, къде с цел да се угоди от другата страна и едната страна винаги е недоволна, както в съда, примерно. И когато има нещо такова, омбудсмана може да отиде да влезе при кмета или при заместник кмет, който е ресорния, дали ще е строителство, обикновено е строителство или пък социалния заместник кмет. И на базата на това, което той вече може да, ако му е дадена достатъчно информация, нали, той да отиде и да се обоснове в това, което иска. И може, много често хората наистина са прави, но по един или друг начин са ощетени дали от решение, дали от някакво смисъл, някаква заповед, издадена от кмета или неговата администрация. И за това би трябвало, това е моето лично мнение, разбира се, трябва да има много сериозен човек на това място, да не се съобразява. Смисъл не в грубия смисъл, нали, да не се съобразява кой е кмет, кой е председател на общински съвет, независимо, че общинските съветници са го избрали, защото това е начинът. Няма друг начин омбудсман да се избере по друг начин. Той не се назначава, но той се назначава след като бъде избран с това большинство. Предлага се от общинския съвет. Може да го предложи даден общински съветник, нали. Нямало до сега, не е имало такива моменти на самопредлагане, но обикновено винаги се намира начин да се стигне до някои от общински съветници и то с евентуално с по-голяма група, защото
Знам, разбирате, че 28 гласа трудно се събират. Да. Особено в сегашния общински съвет е много трудно. Вижте, задължително ли е да има всяка община такъв обществен посредник или просто... Препоръчително е, но за така обикновено заради това, че не стигат средствата, както навсякъде, нали? Но е, хубаво е за гражданите на дадената община да има омбудсман. Той е на заплата, вероятно. Има за възнаграждение, има, което на мен не ми е ясно. Не, че не ми е ясно, никога не съм съобщал. Вероятно към администрацията или държавата. Значи, не, към общината, разбира се. Но това са средства, които не са чак толкова много, ако той си върши работата. В смисъл, нали, хората ще са доволни от неговата дейност, защото той все пак е човек, който би трябвало да е един вид опозиция на кмета, кметската администрация, включително и на общинските съветници, които малко е сложно там, защото те са го избрали и да има опозиция, но пък решенията на общинския съвет винаги могат да се контролират и от областния управител, така че омбудсманът обикновено се занимава с това, че даден гражданин е потърпевш от кметската администрация, обикновено е това. И един вид, пак ви казвам, това е като опозиция, вижте досегашния, дето беше националния омбудсман. Майя Манова беше, за мен лично това беше най-добрият омбудсман въобще от как е създадена тази институция в България, защото много неща, вижте, тя самата също нямаше инструментариум, а нейният е такъв да ходи по медии, да се казва кое е неправилно. Тук скоро, да, като имаше проблем с тачките с медицинските сестри, си спомням всички, че тя... Нея търсят даже в момента нищо, че не е омбудсман, нали, с нейната си там някакво гранско сдружение има, но пък и тази жена, която я наследи в момента, тя също гледа, продължава така, да не е по инерция, нали, в смисъл да върши такава дейност. Омбудсман е много важна фигура. Преди малко вие споменахте, да, че по кои въпроси може да се намеси омбудсман и по кои не може. Загатнахте за правните. Ами, не може да се бърка в решенията на съда, аз ви казах. Да, значи, да. Той може да... Решението на съда не се коментира, то се изпълнява или се обжалва, ако има възможност да се обжалва. Да. Сега, докато не излезе дадено решение, нали, ако някой се съмнява в това, може самия човек да поиска отвод на състава. Но това обикновено се търси в началото, когато... Нали, но на хората не са им ясни тия неща и на него му е все едно кой е съдята в случая. Но решенията на съда не могат да се коментират. От който и иде. При нас има един човек, който ги коментира, но това е нещо малко изключение. Да. А имате ли наблюдение конкретно за нашия град? По какви въпроси по-често се сезира тази институция? Ами, преди години си спомням, аз като, нали, адвокат към синдиката, идваха при мен една група хора, които след това аз ги заведех при омбудсман, тогава действащия. Това е преди десетина години сигурно. И направихме една жалба обща тогава. Ставаше въпрос за... Обикновено има за съдействие, примерно в случая тогава беше за един колектив от един от цеховете, тако чивашките цехови, които имаха проблеми хората и тогава искахме съдействие на омбудсмана, нали, за това, което бехме решили тогава. Мисля, че се свърши работа, но това все пак е много отдавна и не беше така. Аз не се занимавах активно, само отидахме до омбудсмана да свърши тая работа. Докъде са стигнали нещата, предполагам, че се е намесило в тая работа, но това са неща, които има си, така, за тези, които се интересуват с повече подробности, може да влезе в интернет, да види какъв е националния омбудсман, дето ви казах, имам и европейски, но тук една скоба мога да отворим за така наречен европейски омбудсман. Значи, не можем и ние с вас така директно да отидем и за какво можем да се жалваме. Ние не можем да се жалваме на европейския омбудсман за това, че нашия местния не ни е свършил работа или че виждате ли някои от министрите. Значи, когато става въпрос за европейски средства... Не трябва да се прескача, да, тази... Не само за прескачването. Значи, трябва да има набъркани европейски средства, които са да са отпуснати по един и... Знаете, че ние така българите сме фокуси в това отношение, правим ги тия неща, да се източват средства, които по един и друг начин са дадени за нещо, пък по-голямата част направо си се крадат, няма какво да ги заобикаляме нещата. И когато някой има съмнение, може да сезира институцията, която ги отпуска първо. Дали ще е комисия, нали, говорим за европейските страни. И след като оттам сме получили отговор, който нас не издоволява, тогава вече можем на базата на това, че имаме отговор, който на нас не издоволява, да сезираме европейския омбудсман. Не може за всичко, нали, за това говорим, че не може. Сещате ли се някакъв случай, свързан? Ами аз лично не знам някой да е сезирал европейския поне омбудсман.
Нашия националния, вижте, там ви сам го казахте, и за, за майките, за децата с увреждания, да, за медицинските сестри. Това са едни такива, по принцип, национални омбудсмани за такива по-глобални проблеми. В смисъл глобални, говорим за територията на България, нали? Да. А за самата община, освен такива колективни спорове, когато има смисъл да се търси съдействие, смисъл омбудсмана не може да го задължи работодателно. Той може, примерно, да отиде с неговия си екип, пък може и сам. Един общински омбудсман няма чак такъв голям екип, нали, както обикаля националния под всички общини. Той може да отиде и да постави въпросите, които на него са му поставени. Нали, смисъл за това, че примерно... Защото те могат да сезират и инспекцията по труда, нали, когато става въпрос за трудови спорове. Но, но някои хора мислят, че омбудсмана с това, примерно с името си, зависи какъв човек се избере, нали, доказал се вече в това отношение, може да отиде и да съдейства по един или друг начин. Той не е в СОИ вся, но е хубаво да се ползва тази институция, защото значи, той, примерно, може да работи. И това е хубаво да работи с вас, медиите, защото каквото и да си говорим, вие почти сте си първа власт, не сте последната там четвърта, както ви. Да, защото нормално, не е нормалното, за мен това не е нормално, нали, да чакаме някоя медия да се ангажира с нещо и тогава се решават проблемите, но последните така години случва, така се случва, че докато не се... За една обикновена дупка, нали, може да се обаждате на областно пътно управление и там агенция пътна инфраструктура, но ако отиде една медия да заснеме с камерата какво се случва, тогава много бързо реагират. Защо? Защото се е излезло в национален ефир. Така и с тази институция омбудсмана и тя обикновено това трябва да се ползва. Като няма нещо, защото се казва, това малко, сега да не го сравняваме с президентската институция, но, нали, ако е някакъв шушумига да си стои в кабинета, дали ще е омбудсман или президент, да, все едно е. Но той, ако му идва така отвътре да обикаля, да се среща с кметове, с заместник кметове и с председател на общинския съвет в случая, нещата ще могат да се решават, защото винаги нещата опират до това, че даден човек не си е свършил работа или е свършил в полза на другата страна, която може би не е трябвало да се, нали, смисъл да е в негова страна. Така че нещата са много важни от този, който предполагам, че в скоро време Общински съвет Благоевград ще предприеме такива действия, защото трябва да се обяви процедура. За избор имате предвид? Трябва да се обяви и да се дава срок, в който всеки, който желае, нали, може да си подаде документи. Там има обикновено, иска се определен стаж, юридически задължително, пак ви казвам, определен стаж. Той не трябва да е примерно наказван дисциплинарно там, където е бил, или пък и даже и на свободна практика, защото и на свободна практика адвокатските колеги са наясно дали даден адвокат, който ще кандидатства за омбудсман, има наложени наказания или няма такива. И тогава вече, когато има наложени, обикновено не се избира. Това му е минус, така че той може да си проведе документите, но ще се намерят двама-трима съветника, които ще кажат, ама той... Затова предполагам, днеска сме начало, така да е в началото на годината, предполагам близките 1-2 месеца ще има като такава процедура. Като си има предвид, че трудно се избра председател на общински съвет. Ами омбудсман сигурно също трудно ще се избере, защото поне двама са винаги, нали, понекога са и повече. Последния избран беше сам, нали, смисъл, явно имало някаква предварителна... Винаги има такива предварителни договорки, и когато вече е ясно, че вие ще сте омбудсман, аз за какво си плавам документите. Колкото и така да звучи, че сме много демократично настроени, ако има вече намерение някой да бъде избран, и наистина той беше избран сам, сам се състезаваше със себе си, но по последно време в България, вижте, прокурор се избира, така че не е чудно и омбудсман да се избере. Да. Но предполагам, че има поне двама-трима кандидати, когато се обяви процедурата, не знам. Да поговорим още малко за самата институция. Значи, освен граждани, може би и фирми и по-големи институции да се търсят правата си. По принцип чрез е така, но обикновено жалбите, които са до омбудсмана, са свързани срещу, обикновено срещу фирма, срещу даден работодател. Или, да. Сега, ние от друга страна пък нямаме и чак толкова много действащи фирми на територията на общината, което също не е добре, смисъл. Нали, нямаме много работещи фирми такива. Примерно ръководствата може да не са им тука. Няма пречка, нали, но могат и физически, и юридически лица да се ползват от услугите на омбудсмана. Но поне аз не знам практиката така, защото ги следя тези неща и на национално ниво. Мисля, че повечето са такива, както преди го споменахме, за тези майките и за основно медицинските сестри. Има такива браншови организации, които
виждат, че по една или друга причина може да не са доволни от работата на синдиката и да отидат да търсят помощта на омбудсмана. Може да е съвместно с синдиката, нали? Тук ние не говорим, че трябва да са непременно едно срещу друго, но всичко се опира до човека и това, че до сега, нали, последните няколко години Майя Манолова наложи тази институцията като една много силно работеща такава. Нали, знаете, че по едно време изпреха и парите или там какво беше автомобилите и тя си тръгна с автобуси, влагове, това беше още по-добре за нея, защото пък се среща с много повече хора. Но по принцип, за да бъде така един омбудсман, в смисъл да си върши работата, той предварително трябва да му се заяви в жалбата, която, защото той винаги има предварителна някаква жалба. Не може на улицата да го срещнеш, а аз да ви питам нещо, защото, нали, примерно, ние много бързаме, имаме много ангажименти и в един момент, като видиш човека, който може да свърши работа, знаете ли от кое ми трябва? То не става, пуска си жалбата да се види, защото си има документация, трябва да се прегледат, има закони, кодекси, има други нормативни документи, подзаконни нормативни актове, които трябва да се запознае човека, който и да е този омбудсман, нали, ще е хикс или игрът, за да може компетентно да отговори и не само да отговори, защото много е лесно да отговори шаблонно, че не може да му свърши работа. Тук въпросът е да се търси начин да се помогне да се свърши работа на този човек. Защото това е малко като последна институция. Нали. Не говорим, има и такива хора, които, когато се избере нов кмет или нов председател на общински съвет, първата им работа да ги посетат. Те от 20 години си ходят, нали, в смисъл такива, има си някакви съда, излезъл с някакво решение, че те, примерно, някакъв имот окончателно не може да му се върне, защото той е взел един-два апартамента. Има такива различни случаи. Той обаче да отиде при кмета и при председател на общински съвет, защото си мисли, че те могат да свършат работа. Но то съда не ти свърши работа. Искаш съвет председателя и кмета да извърши работа. Имате ли някаква статистика колко са омбудсманите в България? Вероятно в по-големите градове или... По принцип, обикновено по-големите градове. По-малките общини, обикновено, пак ви казвам, поради това, че липсват средства, защото той все пак трябва да взима така заплата, която не е по-голяма, примерно, отколкото на кмет или на председател на общинския съвет. Те обикновено нали, председателът взима до 90% от кметската, а омбудсмана мисля, че беше нещо подобно или малко по-малко. Не знам какви са им заплатите, нали, на тези на кмета и на общинския председател, но все пак там си е. Но би трябвало поне в всеки един областен град да има такъв смисъл. Там се предполага, че са най-много жителите, нали? В смисъл най-многото проблеми са при повечето хора. Но повечето последните години, поради това, че Манолова ги беше научила, повече търсаха националния омбудсман, нали, за да си върши тия работа. Знаете, тя идва и тук. Аз също съм ходил с колективна операта, знаете, преди, може би, 7-8 месеца. Избеше Майя Манолова тук с нейния екип и с няколко човека от операта. Знаете, тогава имаше двама. Абе, операта направо беше обезглавена, смисъл нямаше. Водеше се опера, но беше останал на практика един оркестър. Защото опера трябва да има поне един солист, а те бяха трима и тримата бяха съкратени. И аз, понеже бях адвокат на двама от тях, имах такава... Добре, оказа ли някакво съдействие тогава? Ами тя взе отношение, дадаха и се всички документации. И сега тя остава и въпроса за да говори с кметската институция, но знаете, че след това пък кмета в отпуска за изборите, защото те нали, получиха се други неща. Смисъл, така да е хубаво се получи, че вече имаме много ръководство. Надяваме се да възстанови тази опера, защото един град, дали ще е Благоевград или някой друг, би трябвало да има и такива институции като камерна опера, за да може нали, да се разнообразява културния живот на хората. Така че мисля, че беха оказани. Аз лично ви подадах, тя ми даде един телефон там на един от нейните сътрудници. Защото това много хора не го знаят, но знаете, имаме лятно и зимно часово време специално относно ЧЕС. Или не само ЧЕС, и ЕОН, и ЕВН. И дадах един сигнал, не знам докъде стигна решата, защото много хора се заблуждават, че като 10 часа, нали, особено през лятото, нали, лятното часово време започва от 11 часа, защото сменят часа. Да, да. Но много хора си пускат ушки на вечерна енергия, на нощна енергия, нали, обикновено бойлери и перална. А той фактически в най-върховата част и пак на скъпата енергия си пуска и после се чуди защо аз пускам нощна енергия. И те се позачудиха така, че това е масово. Това е масово. Всеки един електромер по този начин се с часовниковия механизъм, той си сменя нали, нощната и дневната енергия. Но хората не го знаят това. Да. И затова ги сезирах. Еми, на финала сме на нашия разговор. Ако трябва да обобщим, на Благоевград му трябва
омбудсман. Задължително. Значи, пак ви казвам, не само на Благоевград. И трябва му некакъв да е омбудсман, не такъв, който да взима една заплата. Защото той може да взима и много малко възнаграждение, защото всеки труд би трябвало да се заплаща. Нали, ние говорим за съветниците. Аз, нали, преди време говорихме, че съветниците би трябвало да не получават възнаграждение. Те даже не го и поставят като въпрос. Явно, че си получават 4 години, ще си правят изварени сесии, члена там комисии и така нататък. Нека си ги правят това, техна си работа. На омбудсмана трябва да си върши работа точно, за да може да такива, които в един момент, защото, нали, кмета, който и да е той, нали, не говорим за сегашен и за предишен, той в един момент така самозабравят се хората, нали, избират се, си мисли, че прави нещо хубаво, може тези съветниците му, които да го подведат по един друг начин, и омбудсмана е този, който би трябвало да каже, стоп, тук имате, нали, имате грешка или пък нарушавате закона, той не може, пак ви казвам, не може да отмени решение на съда, но с вас, с вашето съдействие, може много да се свърши. Благоевград задължително трябва. Аз мисля, че ще изберат до 1-2 месеца Благоевград. И всеки по-голям град трябва да има омбудсман и трябва да се свикне да се използват тези институции. Не смисъл не да се злоупотребява с тях, пак ви казвам, защото си има дежурни хора, които, нали, аз да си отида до кмета, до председател, и до омбудсмана, някои неща трябва да се запознават и тогава да се зират тези институции. Но е хубаво да има омбудсман и трябва да има, трябва да се свикне с тези институции като омбудсман. Добре, благодаря ви за този разговор. Предстои да разберем кой ще бъде. Те още не са обявени датите, има... така че поживо му видим. Така, гост ми беше адвокат Александър Романовски. Благодаря ви за този разговор. Приятно.